изключително хубаво и приятно и интересно свират малките музиката на Владигеров. Много. Те просто с цялата си душа, искрена, чиста, те свират тази музика и са много интересни, много атрактивни. Те са едни малки, едновременно и мъдреци, и деца. Лично аз искам да ви кажа, че тия малките, като ги слушам, аз не мога да ги оценявам. Аз ги харесвам просто, всичките. Не мога на този да пиша малко повече, на този малко повече. Малко, не е възможно, те ми харесват. Младите музиканти цялото започват като свиренето на пиано като някаква игра. В един момент те се влюбват в тон, в звук. Да кажем, родителите, да кажем, приятелите им казват, че те трябва да имат и някаква изява и се явяват на съревнование. Това е хубавото, че за повечето от тях това минава наистина като някаква игра, но след това виждат сериозността на мероприятието. Детето само в един определен момент заявява своята готовност да отиде на конкурс. Заявява желанието да покаже себе си.